как се събрахме цяла чихи армия. Чуди си защо мама ме събуди толкова рано? Вика, принц, днес ще бъде специален ден. И то наистина се оказа такъв. Най-накрая видях моите приятелчета Лейми и Джери. Мали, много бях щастлив. Толкова щастлив, че опашката ми едва не падна от махане. Джери отново се похвали със своите акробатични изпълнения и най-накрая се запознах с новото попълнение на групата – Джиджо. Той е тихо пинчер на 2 години и всъщност голям сладур. Айде към нас се присъедини и Брю и сега вече станахме цяла атракция. Вървяхме по улиците 5 чихуахуа на едно и хората си викаха, това е някаква чихи манифестация. И право към любимата ни пицария. Я сега да разкажа за Джичо. Неговата мама Теди много искала да си има кученце, била готова даже да осинови. Обаче нейният брат го намерил да си скита. Бил само на 3 месеца. Джиджо бил много оплашен и с чупено ребро, но благодарение на неговата Теди израснал здравеняк и голям веселяк. А пък Брю взе, че припадна, от кеф да не си помислите друго, а от мъко ухажване на Джери Леми издаде багажа и легна. Голяма веселба падна. Много емоции, много игри. Много го харесах той Джиджо, направо можех цял ден да си играя с него. Един такъв мекичък и пухкав. Мама по едно време се притесни, че го тормозя. Как ще го тормозя, аз си играя. Даже малко поплаках за него, когато си тръгна. И така, после го ударихме на едно чихо джицу. Тя ни погледна и май си каза, тия хора нещо не са много в час. Я да си взимам пръчиците и да изчезвам. И най-интересното е, че майките започнаха да обсъждат някакви проекти. Повече информация ще има в следващите видеа.